Вървят последни довършителни работи в сграда Кансо. Акт 16 се очаква месец юни, като в момента се завършва вертикалната планировка и се слагат последни щрихи в общите части. Сградата е един от шедьоврите на строителна фирма Idea Home и успешно е прицелена във високият клас строителство. Комплексът представлява композиция от две сгради с изящен дизайн, изпълнен с естествени материали като дърво, облицовка от естествен камък и с декоративни елементи в съчетание с парапети от ковано желязо и стъкло. Общите части са изпълнени с италианска мазилка, гранит, облицовка от естествен фурнир и скрито осветление. Когато човек се движи по етажите на сградите, го завладява атмосфера на лукс, спокойствие и истински дом. От високите етажи на сградата се открива спираща дъха гледка към Витуша и Люлин планина. Отоплението е решено на газ и с климатици. Асансьорите са големи и висок клас. Сградата е изключително подходяща за инвестиция, защото предполага високи наемни нива над средните за района. Трей Имоти продава в сградата 2 двустайни и 2 едностайни апартамента, които могат да бъдат довършени до ключ при желание на бъдещия купувач.